вчера сутринта екипажите и зрителите се молеха поне малко да бъде милостиво небето и да не сипе такава огнена жар, както предния ден. Междувременно стана ясно, че Тихомир Златков няма да стартира, тъй като по нареждане на директора на Рали Кебров, Иван Мунов, заради закъснението в Съюза, той трябваше да напусне състезанието. И така на старт в Либережа станаха 22 екипажа. Ние се набираме на старта на Пещера, скоростен етап номер 11. Това е с дължина 15,600 метра. Ето го вече и водача във времето на Северен след трейто групинга. Рундончев стартира първи. След него Илия Царски. Царски тук, точно тук се чувства най-добре. Това са, ако обичат да казват хората от техния бранш, неговите отсечки. Най-вече заради това, че на тази отсечка Пещера единствено от пилотите, които карат планинско и да е изгледен шампион в тази дисциплина. Той не пропусна да спечели етапа, като взе на Рундончев 13 секунди, трети остана Николай Златков, четвърти Иван Марин, Георги Георгиев и така нататък. Добре се приближаха обичайните изкупливо време на Белев за своя флот в ГПМ. Ето и тях. Георги Кърков изтисква всичко от тази ланча. Иван Кърков е допочен, се бъде доста добре на такива трасета. Иван Атанасов имаше великолепно представяне миналата година на Хеброс. Това мисля, че финишира дори четвърто регионалното класиране. Георги Янакиев младши. Вихър Топловски. Този ден трябваше да бъдат минути още 10 скоростни етапа. Ние сме на втория от тях. Спускането от Батак към Пещера. Едно много атрактивно трасе, но и доста опасно, тъй като минава за най-хлъзгавото в България, дори тогава, когато не е капнал и капка дъжд. Това много беше сухо и пак горещо. Румен Манулов, Peugeot 306 Maxi, една добра скорост. Те сами казаха, че няма да рискуват излишно, на техни трябваше завършване. Не се возаха, разбира се. 102 км средна скорост направиха тук. Този етап беше спечелен от Ники Златков и това беше неговата първа победа в състезанието и единствена, но доказва творческата натура на Ники. Той е човек с много хъс, не само на трасето, а и в живота. Не можеше да се примири, имаше оплаквания от това, доколко върви неговият автомобил. Не е съвсем разбитен. Естествено беше да чувства нещо такова, след като на България управлява свободен преза ВРЦ. Яна Костолов и Павлина. Данчо Атанасов. Екипажа подзорна. Не мислиха за Божове в този момент. Георги Гераджи, Георги Янакиев начи, станаха много младшите в колоната. Гераджиев начи, Янакиев начи и всичките, разбира се, по тази логика, все свързани с автомобилния спорт.
не веднъж сме казвали в наши предавания, че явно бензина от вода не става. Отново сме на почти същото място, само че отсечката е вече друга. Това е добра вода. Тя е с дължина 18 200 метра. Само стартът е на едно и също място. Над пещера. По-нататък трасето минава в друга посока. Нова победа за Илия Царски тук. 6 десети от секундата след него Бунбунчев. Николай Златков на 10 секунди и 1. Иван Маринов на 13 секунди. Това 6 след Пежото, за което вече много пъти говорим. Диана Постолов. Левен Тризов, добре се движи. Калин Чечев, за да дава все по-ясни признаци, че ще гони победата в класа до 1500 см. Сега преди старта на отечката. Тук винаги също има много зрители. Пещера обичат този спорт, свикнали с него. След това 14-ти етап, предмината на Тим Томсър беше 3 минути и 54 секунди. Трябваше, разбира се, не дай Боже, някакво чудо да се случи. И да може някой да го вмести това място. Битката обаче между Иван Маринов, Николай Златков и Илия Царски продължаваше. Два пилоти в един автомобил! Минават, това е най-доброто решение за момент. Не сме ги запознаваме много тогава, заедно сме запрошени. Няма познаване. Добре, така не е ли малко опасно да имаш пилот на дясната слабата? Напротив, много е добре. Защото е лъщо идеално, той действащ състезател много добре познава трасетата. Алеша, и ти ли си искаш от дърна време да караш? Не, сега психически се бях настроил да бъда навигатор. И пак сме от пещера, второ преминаване на отсечката със същото име. 15600 метра. Нова победа за Илия Царски. Ама да избързвам да ви кажа, че в този втори ден на състезанието той спечели 4 етапни победи. Толкова има към Дончев. Веднъж Ники Златков. Една победа и за Георги Гераджиев. Интересно е, че Ники и Гераджиев записва своите победи при двете спускания на Батак. В този скоростен етап, номер 15, който ние наблюдаваме в момента, Царски постигна средна скорост 96 км. Изпревари с 7 секунди и 4 десети към Дончев. С 14 секунди и 7 Николай Златков. Иван Маринов остана четвърти. Георги Гераджиев, Христо Стоилов, Николай Пълнов седми, заедно с Борислав Михайлов. Плътно присъствие на Пловдивчани в първата десетка и дори шестица малко по-късно. Тя на Постолов вървеше добре с своята Хонда и не се чувстваше застрашен за второто място, след като първото нямаше кой да вземе на този великолепен автомобил и разбира се на добрия и все по-страстваща с техниката екипаж в него, Георги Гераджиев младши и Никола Попов.
вече знаете етап през нивата на Крум Дончев и Румен Манолов, вече бе 4 минути и 14. Николай Златков излезе на втора позиция, след като Царски имаше за пореден път своите проблеми. Трети Иван Маринов, но само на 15 секунди след Ники. Това правеше борбата интересна и държеше на щек и хората в щабовете на отборите, и самите екипажи, а и зрителите, разбира се, тези, които имаха нужната информация в нужния момент. На Свети Константин етапа с номер 17, Крум Дончев победи. Втори Царски, трети Иван Маринов, четвърти Георги Герджев, Ники Златков пети. Разликите не бяха големи и не можеха да преобърнат класирането. Отсечка, която е с хубав и широк асфалт, а тук виждаме едни познати. Ето си в навигаторът на Митко Илиев, а бях получил малък отпуск от тима и Радослав Козлеков. Просто не си говорихме с планата. Нямаше как да не знаят къде точно да застанат и какво точно да гледат. Ние сме на спускането от Батак, 18-тия скоростен етап, на самия финал. Тук победи Георги Геленджиев. С внушителната средна скорост от 4 км. Втори Иван Маринов, трети Николай Златков, четвърти Крум Дончев. Тук вече, при всички случаи, действаше и тактиката. Нямаше време за излишни рискове. Ето Ники Златков и Виолета Николчева знаеха, че в момента може да решават то голяма степен шампионската си титла на рали за 2002, след това, което направихме на рали България. Този път за готовещите състезания им трябваха не победи, но сравнително добро, хайде да ни кажем на право завършване. Иван Маринов пък за второто място миналата година в генералното на рали достигна своите амбиции, не само в група М. И не знам, лично аз като гледам това Пежо, Супер 1600, все наивно си мисля, че може би да дойде някога времето, което в България в едно състезание да се появят 5-6 такива автомобила в ръцете на млади пилоти. Дай Боже, както се казва. Между другото, това е една от тенденциите в рали спорта в света. Много водещи фирми развиват точно този тип автомобили. И вероятно ще има някакви доста сериозни, още революционни промени. Дори в световния рали шампионат, то се отнася не до заводските тимове. На Добра вода, 19-я и предпоследен скорошен етап, Илия Царски преживя поредното си и вече върховно разочарование. Ще чуете от него за какво точно става дума. Там спечели Крум Дончев, следвал от Николай Златков, Иван Маринов, Георги Гераджев, Илия Царски. Точно този завършен пети етап. Това е финалът на състезанието. Капитан Димитриево, екипът посреща своите момчета, победителите Крум Дончев и Румен Манолов.
за тези целувки и по автомобила. Сега ще има поздравление от бащата към сина Георги Дончев, който се състезава известно време у нас, а след това посвети всичко за израстването на Крум. Един изключително талантлив пилот, изключително приятен млад човек. Мисля, че и него, и Румен като екипаж ги чака много добро бъдеще. Николай Златков и Люлята Николчева финишират. Те са втори в Рали Хеврус 2002 на 4 минути и 49 секунди и една десета след победителя. Ян Чутаков, техният менеджер, беше неизменно по трасето. Той беше на старта тук няколко десетки метра преди да спре Ники. И беше и доволен, и не. Не защото знае какво може Златков, когато седне зад колана на един местен добър автомобил. Този е подготвен според възможностите нашите, но създаде доста проблеми в първия ден поне на състезанието. Иван Маринов и Стефан Чуваков, екипажът от Сливен с Mitsubishi Lancer Evo 6, трети в Рали Хеврус 2002 на 5 минути 14 секунди и 9 десети от победителя. Аплодисменти и за тях. Тук на практика състезанието завършваше. Оставаше един сервис, колкото да се лъхнат автомобилите и след това най-вълнуващия миг е стъкалата. Четвърти. Георги Геразиев, Николай Попов, Peugeot 206 Super 1600 на 6 минути 29 секунди и 9 десети. Много великолепно представяне на този екипаж, който, ако продължи да се състезава с този автомобил, сигурен съм, че жени и по-големи успехи. И тук поздравяме от баща за син, Георги Геразиев старши, към своя наследник. Етапа в два дни от тази жега, това си е същинско изпитание и всеки, който стигне до финала, заслужава поздравление. А този човек, уви, преживя, може би, най-много разочарование на това издание на Хеврус. Илия, какъв е това късмет на това състезание? Какъв? Не знам. Това е ден, много препати. И да, всичко, когато беше точно и спокойно, когато всичко беше нормално и се движи втори. И трябваше да атакувам първия, защото бяхме в моя район. Първо гумата ли? Да, спуках гума и близо минута 60 се забавих. След това тръгнах да избивам. Избих ги, останах на около 15 секунди. И автомобилът се претовари на предпоследната отсечка, един километър при финала се скъса, явно се е тело не издържа. Айде, да върна последно ден. Всичко хубаво си. Айде, това. Така, в спорта винаги има победители и победени. Двамата, които сега се качват първи на естакадата, чакаха този миг. Чакаха финал повече от година. И го достигнаха като победители в Рали Хеврус 2002. Крум Дончев и Румен Манолов. Награждава ги именитата българска стрелкиня Нонка Матова.
аплодисментите дълго не стихваха. Съвсем заслужени. Ние лично пожелаваме на Крум и на Румен много пъти да бъдат главните действащи лица в една такава церемония и много пъти да си правят ей тази тъй обичана от всички пилоти в моторните спортове паня. Панята на победителите с шампанско. Навигаторът като по-опитен, разбира се, се оправи първи. Щастлив със своя син и с неговата първа победа у нас. Груме, чакахте го този финал повече от година. Не, наистина. Наистина чакахме го повече от година. Много съм щастлив, че той биде точно тук, точно на Хеброс и в България. Имаш ли амбиции от тук нататък да атакуваш и титлата? Не знам, но продължаваме да се борим и да гледаме напред. Каквото слабия покажа. Добре, само един въпрос. Румене, още ли си с различни обувки? Още, разбира се, как? До кога? До края. До края. До така ще бъде. Николай Златков и Виолета Николчева. Втори на Хеброс. И те изстрадаха много-много тази своя голяма любов автомобилния спорт. Тази година е добра. След като една година не успяха да карат на състезания, тази година са най-добрите българи на Рали България, а с това второ място вече събраха 45 точки в националния рали шампионат и са водачи. Второ място е тук изправено и в същото време значи ли това крачка сериозна към титлата? Да, напълно си прав както винаги. Причи си, че си разбиваш от автомобилен спорт, отдавна си покрай нас и всичко ти е доволка ясно. С нощи каза, че карате на предела на възможностите днес, как беше голяма битка и с Иван, и с Царски. Днеска по същия начин даже мога да кажа, че над 5%, по някой път даже си задавам въпроса дали такъв риск е оправдан, какъвто поехме днеска няколко пъти. Бях решен твърдо да задържа второто място. Водихме непрекъсната борба, знаеш, с Илия и с Иван Марино. Радвам се, че успях. Много, много труден ден. Страшно ли беше в колата? Не беше страшно, беше топло. Точно топло, топло ми. Като че ли на предела на... Даже Ники каза и малко... Не знам, че замисля, дали си струва да се рискува чак толкова. Не наложи да караме по-бързо, за да може да държи Иван Маринов зад нас. И... трябваше просто да караме бързо, това е. Добре. Толкото можем, толкова. Да, вие сте почти шампиони. Ами не знам, не мога да твърда от такава сметка, не е ли твърде рано да правим? Има още 4 кръга. Иван Маринов и Стефан Чолаков, неразделният тандем от Сливен, трети на Хеброс. Със своето Митсубиши Лансър Ево 6 в група М. Все по-добре карат. Те са
втори във временното класиране на Ралли шампионат на България с 30 точки и безспорни лидери в група М с 50. Голяма битка днес. Ти обещаваш нощ. Голяма, съжалявам, че... Да, съжалявам, че не можахме да покажем малко повече, защото не се полагаше, но... Вчера имахме проблем, който не го споделихме дори с механиците. Не искахме да сяваме напрежение в отбора, а и конкуренците да им създаваме допълнителна амбиция. Но това скриване ни струваше психически доста много, дори сутринта бях така на две дали да не се откажа. Но в крайна сметка реших да даваме газ, докато спре автомобила. Той се оказа, че изкара почти до край и сега имам чувството, че дори му е трудно да отиде на техническия преглед. До такава степен изчислено завърши. Една година го чакате този финал. Да, доста дълъг период беше с много проблеми и не искам да го коментирам. За мен е това беше изключително много. Ако нямам дума. Добре, успех от тогава да бъде дълъг. Дай Боже, само финали. Дай Боже, решение. Ескортиран от тези хубави момичета, най-стъкарата се качва автомобилът Peugeot 206 Super 600 с екипаж Георги Гераджев младши и Никола Попов. Трети в генералното класиране на рали у нас с 25 точки след 5 успешни състезания. Рали България и Рали Хеброс. И те направиха своя труден слабък и сигурно мещан от мнозина преход от Самарата към този красавец на естакадата, който сега поливат с шампанско. Приятно е сигурно да се чудиш какво да хваниш по-напред, вода не ли купите? Ами приятно е, че финишираме и това е такава позиция, която е много добра за нас на този етап. Доволни сме от резултата, аз не очаквах лично такова класиране, защото все още се учим с този автомобил, а пък и нямаме достатъчно опит с това Peugeot. Надявам се да имаме шанс Булгартабак да ни подкрепят за останалата част от сезона и да имаме отново в ръцете си този прекрасен автомобил. За мене годината продължава и Сливенското рали, и в Шумен. Просто искаме пак да го кажа. Сигурен си вече, че не съм лош, не? Не, естествено, че съм сигурен. Много е приятно такова едно класиране. Още повече, че спечелихме първата си отсечка изобщо. Първо време на Батак дадохме. За мен това е нещо ново, не съм свикнал до сега да побеждавам и надявам се да има и за напред. Добре, само да питам колеги, с нощта си обещахте, че ако се отвори възможност, няма да прощавате вече на големите. Да, така е. Пробвахме силите си, виждаме, че колата е конкурентна. Много съм щастлив, че завършихме това състезание. Радвам се за всички колеги, които завършиха. Ралито мина без инциденти, така че пожелавам на всички на добър час. Николай Паунов и Борислав Михайлов, още едни коловичани, успяха да тестват в цяло състезание новия си автомобил Mitsubishi Lancer. Донякъде са доволни, сигурно мислят за това, което им предстои. Важното е, че най-после една тяхна мечта също се сбъдна, защото за този автомобил те говорят вече цели 2 години. Ще има ли празник тази вечер? Сигурно, няма начин. Завършили сме Хеброс. При това 2 години сме го завършвали. И то е добре. За доброто мога да спорим малко, но... Общо, не какво не сте доволен? Аз в принцип съм доволен от мен, защото просто не мога да карам както трябва.
Учихме се на колата, пробвахме на 100 кг централки и такива неща. Навигатора? С удоволствие ще пива една студена зиричка след малко. Гребените на Форд Христо Стоилов и Румен Делев. Също е Пловдив. С Форка Спорт. Форд група М. Една година състезание и все по-нагоре в класирането. Доволни ли сте? Да, току-що ме изкъпа навигатора с малко шампанско. Ама той го и пи, аз видях. Да. Вече е пиян. Да, се чекам. Доволни сме много от състезанието. Въпреки че колата ни става, борим се и точка. Йордан Атанасов и Добромир Филипов от Варна с Ярки и Лиса. И те направиха това, което се искаше от тях в това състезание. Говорих вас още за това, че тук миналата година направи добро състезание, сега как го оценяваш? Ами сега пак го оценявам за добро, защото направихме всичко възможно. Където можехме, печелихме, където не върху колата губихме и така. Доволни сме общо взето. Добро състезание стана, въпреки големата жега стана. Бобчо, направи ли разликата между лада и този автомобил? Разлика е огромна от земята до небето, просто. Използваме този автомобил, съответно. Няма база на сравнение просто. Добре, може ли да очакваме, че пак ще те карате заедно? Полагам, да. Това е за мъдръчни заедно. Яна Петров и неговата дъщеря Павлина, майска кадета, още в генералното и втори в А6. Прекалено топло и трябва да ти кажа, това е геройство, че дойдоха до финала тия автомобили. Независимо, че имаше малко участници, нали, сравнение с друга година, но е достоинство, че успяха да издържат автомобилите и ние както виждаш. Как се чувства една дама в такава жега? Честно да кажа, идеално се чувства. Много съм доволна от нашето представяне и просто нямам думи. Може ли да се каже, че вие сте първите в А6, защото това чулото можем ли да го броим за конкуренция? Не, чулото може да бъде само и талант за сравняване на резултати на някои по-големи машини. Действително, нашата хомичка успешно се справи и за България мисля, че тя се е номер едно. Калин Чечев и Детени Христов. Едно напомнене, че уважение заслужават всички. Хареса ти на ралито? Не, то не е хубаво от рали България. Аз говоря по принцип за дисциплината. Да. Хубаво си. И след това класиране? Малко съм сърдити, ама. За? Няма и на рали България и сега никакво награждаване. Даже никой не знае на какво сме място. Не знае, че вие сте първи в АПЕП? Да, ама само ние си знаем. И ние? Да, и вие. Никой. Севило, например, никой не знае. Няма скоро... Значи от топ телевизор ще разберат. Дано. Генералното класиране в Рали Хеброс 2002. Победители Крум Дончев и Румен Малов с Peugeot 306 Maxi 2 часа 25 минути 12 секунди и 1 десета. Втори Николай Златков и Виолета Николчева. Трети Иван Маринов и Стефан Чуваков. Четвърти Георги Гераджев и Никола Попов. Пети Николай Пълнов и Борис Михайлов. Шести Христо Стоилов и Румен.